Татяна, здравей! За всяка една дама безспорно е важно косата й да изглежда добре. Вие тук в дописима предлагате грижа и за косата на най-високо ниво. Кажи ми какво подходящо да направим в този сезон, в който все пак вече и слънцето е доста по-активно и косата доста по-изсушена. Здравей, Кристи! За щастие имаме решение точно за този, не само за този сезон, но е много добре, че се появява в този момент, защото наистина най-много усещаме щетите върху косата си през лятото. Излагането на слънце, ходенето по басейни, морската вода, слота в нея. Всяка жена се е сблъсквала с невъзможността да се справи с косата си през летния сезон. Аз самата много трудно се оправям с косата си вкъщи, понеже съм свикнала. Винаги има кой да ми я направи и когато остана сама или пътувам, е някакъв кошмар. Просто не мога да се справя сама. И винаги съм си търсила, защото когато е изсушена, направена, изглежда по един начин. Когато се измием сами вкъщи, обаче нещата не стоят точно така. Особено една руса, изтощена, много ядисвана коса, става като гръмнал бойлер. И затова отскоро предлагаме една терапия, която вече, всъщност тя се оказа, че въобще не е нова, защото фирмата работи в над 70 държави, над 135 000 фризьори работят вече с тази терапия и проучванията в тази сфера са от последните 50 години. Аз, честно казано, бях доста скептична, защото първият момент, нали, кератинова терапия, когато чух за нея, аз съм си правила преди 5-6 години, така ми изгоря косата, че просто изобщо не исках да чувам хората асоциират кератинова терапия с трайно изправяне на косата или с този бразилиан блоуаут, типична за афроамериканската раса, с къдравите коси, които държат да ги изправят. И по-скоро аз я свързвах с трайното изправяне на коса, което го рекламират как ти изправи и подкрана косата, но всъщност е алтернативата на трайното къдрене в обратен вариант и толкова вредно. Поне това беше моята асоциация с кератинова терапия, особено на базата на негативен предишен опит. За щастие, както и ти сега ще видиш, косата ти не само, че ще стане по-добре, въобще не говорим за някакви щети да се нанесат, защото преди се вкарваха с преси, много се отваряше косама, страшно, буквално ти изгаряха по време на процедурата, което в момента няма абсолютно нищо такова. Какво се случва с косата? Като цяло, щетите, които и нанасяме, веднъж са с възрастта, годините, вътрешни фактори, старение, тютюнопушене, оксидативен стрес, неправилен начин на хранене, недоспиване и каквото още си сетиш, всички здравословни състояния и болести върху организма се отразяват първо върху коса, кожа, ногти, нали? Това всички го знаем. Освен това обаче, дамите ежедневно третираме косите си с какво ли не. Като почнеш от преси, сушуари, продукти за коса, химични субстанции в боите, изросяване, къдрене, изправяне и слънцето, ултравиолетовите лъчи, те са един от най-големия враг, както на кожата, така и на косата, а ние от тях няма как да се предпазим. За щастие, повечето дами вече използват слънцезащита, но кой използва слънцезащита за косата си? Единици са дамите, които спазват и това правило и се грижат да предпазят косата си от външните агресивни влияния, а те си оказват влияние. И всъщност какво прави тази терапия? Тя е разработена на патентована формула, извличат продукт от козината на овцете и на базата на протеини, микроелементи създават тази кератинова терапия, която се грижи за трите слоя на косата. Всъщност тя предпазва както от външните влияния, така и възстановява от щетите, които вече са нанесени върху косата. За щастие е бърза, в рамките на час и половина-два човек е приключил с терапията, а ефекта продължава 2-3-4 на тъмна небоядисна коса, която не се изтощава след това много често, може и до 6 месеца дамата да си усеща ефект.
А какъв може да бъде този ефект, освен за здравяване? Има ли го този ефект на изправяне, който асоциираме с кератиновата терапия? Значи, може да има, ако дамите по принцип са имали склонна коса, понеже знаеш, че косама, той е в различна структура има. Ако ти си била с къдрава коса, като дете, като по-малка, която с времето, годините, увреждайки се, почва да се изправя, напротив, след кератиновата терапия, когато тя ти се заздрави, тя може пак да ти се накъдри. И обратното, ако човек има по принцип по-права коса, обаче тя вече се подвиват краищата, разслояват се, тогава можем, да, можем да търсим този по-траен ефект на изправяне. Но на една супер къдрава коса, да кажем, че ще бъде изправена, не е определено, не е това търсени ефект и не могат да разчитат дамите, че ще го получат. Интересното е, че всъщност, кое за мен е най-голямата полза от тази терапия, освен, че косата става по-жива, по-плътна, затварят се цъфтежите. Нали, много дами, които не обичат, искат да си пуснат коса и така не искат да се постригват толкова често. За съжаление, в един момент казват, много ми са ми цъфтяли краищата, трябва вече да се постригвам, но пък не искат да се избогуват дължините. Когато си направят тази терапия, определено нуждата от постригване е в пъти намаляла. Поддръжката вкъщи. Много по-лесно се правят сушуари. Много по-лесно придобива форма, в която можем сами да я поддържаме, по-бързо се суши. Наистина косата става податлива на обработка и това за мен лично е най-големия плюс на тази терапия, че да може човек просто да се изкъпе и да не трябва задължително всеки ден да е с сушоарите, да мисли каква прическа да си направи или да трябва пресата ежедневно да я прилага върху косата си. Каза, че терапия, която продължава час и половина-два, от колко стъпки се състои, всъщност как се прави тя? Значи, терапията започва с измиване на косата. Два пъти се измива с съответните продукти от серията. След това се нанася продукта, основната грижа, с който се престоява 35 до 40 минутки. Последните 10 минути с маската, докато стоиш, се подсушава леко косата или с сушоар, за да може посредством температурата по-добре да навлезнат активните съставки в косама, да може добре да се възприеме, да се абсорбира. Ако търсим на една по-плътна коса, ако искаме да е малко по-изправена, може и леко с преса да се мине, но съвсем леко, нали, въобще не говорим за момента, в който се минава и ти виждаш как косата ти изгаря. Но спокойно може да се работи терапията изобщо без преса. След това се измива леко и се нанася кондишънъра, който също се остава с него косата да престои. И вече се изсушава, прав сушоар се прави на косата. Много е важно, че два дни, нали, продуктите не се отмиват след това. Всъщност терапията продължава да действа и реалния ефект ние виждаме след 2-3 дни, когато ти отново бъдеш измита в салона с продукти от серията. Идеята е, че през това време, поне 48 часа, косата не трябва да се връзва, не трябва да се пречупва, за да може наистина косма, защото ако ти я вържеш, нали, той ще остане в тази форма и можеш да я изкривиш. Затова е важно първите 48 часа да останеш с прав сушоар. Не е препоръчително дамата, ако иска ефекта да изглежда зашаматяващо, да не го очаква веднага след терапия, защото няма да има съответния обем. Косата ще е по-тежка, защото тя ще е още със самите продукти в нея. Да, ще изглежда добре, но реално наистина добре ще изглежда, когато дойде и бъде измита след 48 часа и реално клиентите истински усещат ефекта, когато се измият сами вкъщи. Защото наистина плътността на кожата, здравината, която се усеща, много, много по-различно стои косата. Съчетава се идеално с боядисване на косата. Даже реално какво правим? Ние възстановяваме косама, но последващи увреждания, затова и терапията не е вечна. Ако ние съответно не я
не я боядисваме, спрем да я изправяме, да я сушим, да я третираме с вредни продукти, за нея ефектът ще продължи много по-дълго време. Важно е, когато човек си прави, когато се боядисва редовно, да кажем, веднъж в месеца, горе-долу на около 2-3 месеца при една изтощена, тънка коса, доста третирана, е хубаво да повтори терапията. След 2-3 насищане, наистина след това може да се прави доста по-рядко, на 6 месеца веднъж. Има клиенти, които преди това са пробвали терапията в чужбина, казват, че веднъж годишно си я правят. Но зависи от качеството на косата и как се грижим ние за нея. Също така е важно продуктите, с които след това ще се миеш вкъщи, те да не съдържат сулфати, защото те също така намаляват ефекта на терапията. Поне моето мнение е, че човек е хубаво да направи малки стъпчици, но да си продължи ефекта. Естествено, може изобщо да не се съобразяваш с терапията. Това, че си я правила, да продължиш всичко абсолютно по-старому, с преси, маши, къдрене и всичко останало. Но ти самата ще видиш, че няма да имаш чак такава нужда от такова третиране, защото косата ти ще изглежда добре и без прекалена химическа и физична намеса отвън. Наблюдава ли се едно такова израстване от корените и трябва ли не подновяването да бъде само в корените или отново се прави по цялата дължина на коса? Не, въобще няма да се види. Напротив, новата коса, която израства от корените, тя е много по-здрава и жива, отколкото тази, която имаме по краищата на косата си. Няма никаква видима разлика, не е както корен при боя или при трайно изправяне или къдрене, определено да се вижда докато косата е била третирана. По никакъв начин не си личи това нещо. Боята спира ли ефекта от кератина и неговото подхранване? Боята естествено нарушава обвивката на коса, то това е и принципа, да се отворят външните слоеве, за да може да проникне пигмента в дълбочина. Съответно с маските да се опитаме да го затворим и да задържим този пигмент за по-дълго време. Зависимост колко е увредена косата, съответно и пигментите различно време издържат в косама. Боята естествено уврежда косата. Затова, като се продължаваме да се боядисваме, ние по някакъв начин отново вредим малко или много на косама. Но по никакъв начин пък боята не пречи на това да си направим терапия или съответно това, че сме си правили терапия, не пречи на това да се боядисаме и да имаме същия ефект от избрания цвят или нюанс, който е избрал коафьора за нас. Препоръчително за лятото, пак казвам, ефекта той се задържа до тогава, докато ние сами не продължим да увреждаме косата си. Така че е хубаво да се потушават корените. Вредно е човек да остави, нали, да не използваме преси, сушуари, нали, прекаленото изпичане на косата е вредно. Но също така е вредно да се изкъпеш вкъщи, да вържеш една кърпа и цял ден да си ходиш така с мократа коса, да задушаваме корените. Контрастни душове на главата също могат да се правят с редовано обливане, с топла и студена вода. Да, може да е малко странно в началото, но всичко това провокира по-доброто кръворосяване, храненето на тъканите. Може да си правим лек масаж на косата. Най-елементарни движения, които реално не се сещаме много-много да ги правим, те също стимулират растежа на косама, оросяването и храненето на луковицата на косама. Все пак ние се враждаме с един определен брой фоликули космени върху капилициума, който първоначално около 1000, средно е 1100 космчета на квадратен сантиметр. За съжаление, с годините той намалява, ако около 300-та, до 300-та година е вече около 800, между 600 и 800 фоликула на квадратен сантиметр, на 50 години средно е 500. Мисълта ми е, че ние ежедневно първо, че губим от космените си изпадат ни косъмчета. Това е съвсем нормално. 80-100 косъма ние губим ежедневно, растат нови. Това е процес, който се регенерира и е абсолютно физиологичен и нормален. Но с времето, съответно, някои от тези косъмчета не изникват повторно и затова
много от господата страдат от плешивост, алопеция, за съжаление и при дамите също се случва. Така че ние, стимулирайки просто кръвообращението, механично косата, един масаж, един, както казах, контрастен душ, елементарни, абсолютно елементарни неща. И също така не забравяйте да носите шапки на морето и слънцезащитни спрейове, има специализирани за коса и продукти с УВ защита специално за косата. Защото наистина много се говори за вредното влияние на слънцето, специално за рак на кожата и всичко това, но много пъти пропускаме, че тя вреди и на косата. Ние като видим само дрехите как избледняват от слънцето, пластмасата как се променя, всички цветове как избледняват, нали, представи си какво се случва с живите организми, с кожа, костюми и всичко останало.